Добър ден! Добър ден и на теб. Имам няколко въпроса, тъй като това е първо предаване, което се излъчва на 1 ноември. Моля, обяснете концепцията на предаването Будител. Още веднъж поздравявам аудиторията и, както се казва, няма втора възможност за първо впечатление. Имахме дилема с моите приятели от София как да започнем представяне въобще на този нов подкаст в българоязичната аудитория. И идеята, мога да кажа, на това начинание идва от моя приятел Вениамин Воденичаров. Това е една идея да се направи един подкаст, където ще откриваме различни теми, които не винаги ще са свързани с българските теми, а и с темите на Балканите и темите, които са актуални в един модерен начин, понеже аз съм журналист, който е откривал различни теми и по-рано, и може да се каже, че съм звено между сръбската и българската журналистика. Максималният обем на такова нещо начинание ще бъде до 90 минути, обаче сега за първ път много, може би 3 пъти по-малко ще бъде предаването. И това предаване трябва да разбужда. Това е основната идея. Откъде дойде идеята подкастът да се казва Будител? Преди предаването споменахте, че това е идея с древни корени. Да, вие знаете, че от 1922 година, от времето на Стамболийски, започва да се чества 1 ноември като Ден на българските народни будители в чест на свети Иван Рилски, който според академик Иван Дуйчев е, може би, най-значимия български светец. И идеята за думата будител стана така, че ако гледаме корените на българщината в съвремието, в 19 век, там има няколко цитати, аз ще прочета, например, от 1835 година, подготвих се, Неофит Рилски казва: "Стига толкова спавание, що е спала България доволни векове." Това е началото на 19 век. Петко Славейков, 1886 година, казва: "Доволно вече, що сте спали, станете, дойде бъдни ден." И това е тематиката от 19 век. Но може да се каже, че някой казват, че националното разбуждане има връзка с германския неоромантизъм и въобще с събуждането на народите. Обаче аз тълкувам следните неща по друг начин. Произхода на термина будител идва от 420 година, от 5 век, от така наречените будните акимитите в Константинопол. Това е една група монаси, които имат идея в повечето манастири, най-вече в Студийския манастир, те да се молят в 3 смени, понеже освен последователността, те имат и задължения. И докато едните спят, другите се молят или работят и така нататък. Това има и латинското ора et labora на свети Бенедикт, е подобна на това нещо. Но искам да кажа, че тези будители, те са първите будители, казвам, от ромейската цивилизация. Те са били будители, които са се борили във времето на свети Александър Константинополски с монофизитството. Така че може да се каже, че те реагират на някои не само църковни, а и обществени въпроси. И има такива тълкувания, даже и от български историци, че
светите братя, свети Кирил и Методий, точно са били под влиянието на акимитите, а вие знаете, че и по съвременното тълкуване на народните будители, освен Паисий Хилендарски, тук можем да причислим и свети Кирил и Методий, като хора, които също така са събуждали по един специфичен начин, чрез създаване на писмеността и на българославянската просто цивилизация, от което може да се каже са, разбира се, имали различни школи, но главното е, че ние тази будителност виждаме като една цивилизационна форма и мисля, че да бъдеш будител не е главно да можеш да бъдеш в национален план българин или друга славянска общност, а пък да можеш да реагираш. Защото тези акимити, те са, например, имали много интересни връзки с персите. Сега вече дълги години е актуална темата на Близкия изток и с персите, и тогава по времето на Ромейското царство също имало и християни в Персия и, например, акимитите са били такива хора, които са искали много по една, освен държавническа логика и логика на, може да се каже, на един такъв православен глобализъм, т.е. на бърза реакция с хората, които не са от тяхната, да кажем, тяхния народ или тяхния етнос в това време. Така че това имах предвид, когато казах древните са корени на думата будител. Между другото, с прекъсване са се чествали тези народни будители в България, но все пак в народната памет тази идея, че трябва да се събудим, тя съществува. Това го има даже и в сръбския народ. Ще спомена Доситей Обрадович, който пише практически първия кимн на съвременна Сърбия, където точно се говори, че Сърбия е заспала, трябва да се събужда и така нататък. Това е една обща тема. И мисля, че сега в това новото време, което сме век и половина от Априлското въстание, което е една историческо събитие много мащабно, има нужда от едно общо славянско събуждане, от диалог, и тези наши предавания и тези въпроси, които аз ще задавам в една открита форма, ще може би допринесат, за да се разберат някои неща, и не за всички тези предавания. Просто искаме националния елит на славянските страни да имат форма на общуване, и аз в този смисъл съм готов за тази работа. Има ли идеализация на българското възраждане в днешна България? Момента по-скоро няма, ако е имало някога. Сегашният момент е много труден за България, защото имаме демографически упадък, имаме културна агресия, може да се каже, от страна на глобалистите, подменят се историческите факти, историята, има даже идеи да се смени българския флаг, това даже го има и в Сърбия. Казвам, че в същия ден, когато казаха, че българския флаг трябва да се смени, това в същия ден такава идея получиха и в Белград. Това показва, че на Балканите тук има една координация на извънбалкански страни, където просто идея да ни се заличи историята, и ако и някога българското възраждане било, може би, на моменти в различна форма на тълкуване, сега може да се каже, имаме абсолютно нужда от ново българско възраждане и от нова комуникация на
тези българи, които и българоговорящи хора на Балканите, които искат да общуват помежду си в една, казах, цивилизационна посока. Така че това е основната идея. За да имаме продължителност, трябва да имаме и последователност. Интересно е да разкажете нещо повече за себе си, защото в следващите предавания вие ще задавате въпроси. Може ли сърбин да бъде водещ на български подкаст? Ще видим дали ще може. Идеята е да въведем една православна логика, славянска логика, да бъде тя и в обществените въпроси на Балканите виждана. Аз, да, наистина съм сърбин, но аз имам и българско потекло и винаги съм казвал, че в България съм като дома. Даже моя приятел Ивелин Първанов каза за мен, че съм двунационален, което е една изключителна чест за мен. По форма на професия аз съм журналист, между другото съм дипломирал се филолог, но искам да кажа, че темите, които следя и в пространството, което не само е българо или сърбоязично, имам влияние, може да се каже, и на руската аудитория, на много телеграм-канали. Така че това, което ние го казваме, ще има един отзвук. Какво ще кажа за себе си, освен сръбски, български, руски, владея английски и гръцки език. И обичам България, обичам си работата, обичам литературата. Ще видим всъщност с хората, с които тук общувам, как това ще идва, но може би ще, ако има подкрепа, това стане една интересна ситуация за по-задълбочаване и на сръбско-българските отношения. Какво очаквате от гостите и каква ще бъде динамиката на предаването? Понеже така направихме един договор, първите две предавания да са на 1 ноември и на 1 декември. Началото ще бъде бавно. Да така кажа, в 1 ноември казваме въобще какво се случва с това предаване и кой съм аз. А във второто предаване на 1 декември, което сега ще го кажа, темата ще бъде може би интересна за българската аудитория, темата на югославското обединение, т.е. на феномена югославизъм. И това предаване, мисля, че ще има един отзвук, защото и българите са южнославяни, а въобще нямат достатъчно информации по тази тема. Мисля, че това е интересно да разширим тази тема. След това идва Нова година и към края на януари, според тези планове, е да започнем всяка втора събота да имаме в Софийското студио предаване и в един така кажем, по-хубави помещения да можем да набираме и гости. А от друга страна, аз искам да кажа, че от 2026 година започваме цялата почти година с един такъв силен ритъм, защото това е век и половина от Априлското въстание, повтарям, и трябва това да се отбележи по един достоен начин и от християнска гледна точка. Така че
Мисля, че зрителите ще имат коментари, ние винаги ще имаме достъп до публиката, ще видим какви ще са реакциите, дали ще имаме много аудитория или не. Обаче от мен може да очаквате единствено сериозност и аз съм готов това да го работя, защото мисля, че няма друг, който някои въпроси да повдигне. Не само за това, че съм опитен журналист на 47 години, а и за това, че аз съм един от основателите на концепцията на бялите рози на Евроазия, за което ще говорим в едно от предаванията и в този смисъл, в идеологически смисъл, аз съм православен евроазиец. Може това да бъде интересно на българската аудитория и чрез време ще се запознаем. На теб ти още веднъж благодаря, че имаше сега една роля на човек, който задава въпроси и надявам се, че ще бъде ситуации, където ще бъдеш и в обратната роля. Каква е ситуацията в момента в сръбската журналистика? Ситуацията в сръбската журналистика може да е интересна на нашите зрители. Така че от една страна имаме журналисти, професионалисти, които може да се каже слугуват на колективния Запад за голями пари и обективната информация не стига до обикновения човек. Така че професионалистите най-вече като на сточния пазар, те се купуват и нямат независимост, което всъщност никога няма абсолютна независимост, но поне някоя изследователска дейност да я има. Тя има, но тя е в функция на политическите структури и най-често на чуждестранни интереси. Така че, когато става дума за професионалисти, много е трудно положението. Дали така може всички теми да се закрият? Не може. От друга страна, дава се възможност на аматьори да се занимават с някои национални въпроси и по един начин така ние на сръбски го казваме издувни вентил. Значи това е където може нещо да се каже, но това все пак е несериозно и с много митологеми, идеологеми, повтарящи неща и чрез социалните мрежи, които повече диктуват обществения живот. Мисля, че журналистиката като такава е в едно, благо казано, отчаяно състояние. От друга страна, да, има журналисти, които сериозно работят и които имат идея да разследват нещата в областите, с които се занимават. Не мисля винаги на политика, може да говорим и за наука, и за образование, и за други неща. И особено между младите има такива хора, които искат да чуят и как в Стария Рим са говорили аудиатор et altera pars, да се чуе другата страна. Обаче ние живеем в едни много трудни времена, когато е вече актуален по не знам кой път германския модел Drank nach Osten, в нашия случай Drank nach Südosten, т.е. идеята за влиянието на германоцентричния свят и върху Балканите. Какво ще бъде по-нататък, ние ще видим. Ние всички сме в една, да кажем, ситуация. Европа е в състояние на, не мога да кажа война, но една
тенсия, което напрежение, което не може да се изтълкува чрез главните медии и мисля, че подобна е ситуация и в България. Значи, ако гледаме какво се случва в България или в Сърбия, много пъти подобни са въпросите, които се задават, подобни са изказванията на политиците, даже подобни са и грешките. Въпросът е има ли достатъчно комуникация между славянските народи на Балканите или не? Мисля, че не, защото целенасочено намерение на чуждестранните интереси на Балканите е да нямаме една единствена просто общност, а да сме или разделени, най-добре да враждуваме, а още по-добре е и да не комуникираме. Значи, това е една от основните идеи на съвременния Запад към Балканския свят, където автохтонните народи намаляват, заличават се, от друга страна имаме хора не само от Близкия изток, може да бъдат и от Южна Америка, може да бъдат и от еди къде си, които могат да се заселват тук и да стават една нова реалност, с което нашите елити в Белград и в София и на другаде нямат никакъв проблем да имат такива хора. Мисля, че мисленето на обикновения българин и на обикновения сърбин е такова, че ние сме едно традиционно, консервативно общество и че имаме много ценности, които са общи. И за това може да се каже, че може и да е дошло времето за един общ фронт за ценностната система. Тази ценностна система могат да говорят и философи, и стратези или и хора на обществените дейности, но ролята на журналистиката е особено важна. И в този смисъл мисля, че дойде времето, когато трябва да се тръгне по този път. Мисля, че новите генерации, които идват и в София, и в Белград, имат достатъчно мъдрост да започнат едни, може да се каже, нови пионерски начинания. И мисля, че аз от една страна съм оптимист в смисъл, че хората ще разберат за какво става дума, но трябва да има и силна работа и, както вече казах, да няма дремане, да няма спане, а пък работа и една силна трудолюбивост, за да имаме някакъв резултат. А резултата може да бъде и сериозен, защото както и мало е в северноевропейските страни, в Скандинавия, обединение на интересите, например, Норвегия, Швеция, Финландия, Дания, Исландия и така нататък, защо да не и славянските православни народи да нямат по-тясно сътрудничество и да имат, може би, по-вече и информации, които наистина ще са информация, а не просто някои така лъжи или някои информации, които са от сферата на кой го е казал, къде го е казал и така нататък. Просто ние сме една общност, ние сме славяни всички. Паисий Хиландарски пише история славяно-българска. Ние сме подобни и по въпроса на използването на кирилица и време е да се някои неща просто раздвижат в една правилна посока, да
можем да сътрудничим и повече хора в Сърбия да учат български език, също така и обратно. Моята идея е да имаме едно съюзничество и един истински братски съюз, а това е съвсем възможно, ако си има воля и ако си има решителност. Благодаря и на теб. Това беше първото предаване на Будител, едно пионерско начинание на Балканите. Така е.